Движим се по булевард Янош Хуниади към кръстовището с булевард Цар Освободител. От срещната страна е КАТ. Завиваме наляво и продължаваме по булевард Цар Освободител. Към кръстовището с улица Атанас Босков, така нареченото кръстовище на метро. На кръстовището на метро ще завиваме наляво. Забележете маркировката от лявата страна. Първата маркировка за завиване наляво е за влизане в магазин Технополис. Вие трябва да пропуснете това завиване наляво и да завиете на следващата, да влезете в следващата лента за наляво. Като внимавате от лявата ви страна някой да не продължи направо през маркировката.